Тодор Илиев от Ляра Елин Белин. Ето го този състезател 211. Георги Минчев и Минко Бачков, които минаха покрай нас със своя Нисан Патрол от Троян. 229 току-що мина покрай нас. Ивайло Димитров и Тодор Петков с Опи, до там! До там! Гледай сега, ще го заобиколи. Лечо вашия произведник за тази атракция. Георги Минчев и Минко Бачков от Троян. Моля публиката да се отдръпне с метър назад. 237 зацепи, номер 237. То сме върна колите. Има и така, бе. Дивото се е. 229. Ето ги 237. Ивайло Димитров и Тодор Петков от Габрово изпревариха Краси Иванов и Бисер Христов от Русе. 220, 237. Да ги аплодираме, браво! Браво! Как е престигиам метния не е такъв пантал? Премина при нас Павел Павлов и Георги Вълчев от село Рашково. Ето номер 110. 110 от Павликени. Това беше Никола Кузманов с неговия коп-пилот. А след това и номер 118 Атанас Златев и Елена Златева, представителния екипаж от Трявна. Газ 69, а? Са вече при нас. Геннадий Георгиев и Красимир Юлзари. С ГАЗ 69 делегацията и екипажа от Плевен. Добра езда за номер 106 Иван Бонев и Денислав Кирилов от Трявна. Не чувам ваши аплодисменти за... Ето каква атракция за номер 112, който мина покрай нас. Павел Павлов и Георги Вълчев от Ох! Виждаме какво прави този Луа 69 на номер 108. Геннадий Георгиев и Красимир. Айде, чо! Застига ги номер 106. Иван Бонев и Денислав Кирилов от Трявна. Невероятна атракция за номер 112, който мина по Георги Вълчев. Невероятна гонка, 3 автомобила, един след друг. Дистанция от 2-3 секунди. Какво ще стане до финалната права в тези... Стой 8 номер мина покрай нас Геннадий Георгиев и Краси Юзари от Плевен.
Застигат се с назаданите екипажите. Ето го и номер 106. Камака, да. Представителният екипаж от Трявна, Иван Бонев и Денислав Кирилов. Ников и Ангел от Варна. Ето го номер 117. Владимир Велков от Словия. Християн Георгиев и Даниил Костадинов от град Фрилендър, София. Дароне Фрилендър, София. Ето го номер 109, който премина за Георги Николаев от Перник. Номер 120 вече е пред нас. Номер 120. Християн Георгиев и Даниил Костадинов от Плевен. Много финна езда за номер 121. Светослав Христов и Николай Котов. Как му влезе мръсно? Аз така да се дръпна, ма. И за този екипаж